България отбеляза пореден черен рекорд. 152 души с COVID-19 са починали през изминалото денонощие у нас. При направените общо 7934 PCR теста, 3519 са положителните проби, което означава, че над 44% от всички тествани са дали положителен резултат. В Шуменско установените нови случаи са 108. Най-много отново новите случаи са в София 1160. Следват областите Пловдив с 311, Благоевград град с 224 и Русе с 167 души. Най-малко положителни проби са отчетени в Ямбул, само 7, в Видин 9 и Кърджели 15. До момента в България от началото на пандемията потвърдените случаи надвишават 100 000, като активните случаи в развитие са 69 171. Настанените в болница са 5353 мадуши, като 288 от тях са в тежко състояние в интензивните отделения и клиники. Потвърдените случаи на COVID-19 при медицински персонал са 4011, излекуваните за изминалото денонощие са 942 мадуши.